играем Sports Hates Football. Да започваме. Спрял съм и звука за всеки случай, да ни прече. И 1-0 за мен. Два за мен. Тук е също и Random Games BG HG, който също има канал в YouTube. Не, брат, няма. Абонирайте се и за него, и за мен, ако може, или ако искате по-точно. Не ако може. 2-2. 2-3. За мене. По-точно 3-2. Бърках. Не стана. Стана. Опитах се да вкарам бразилка, което и да бях вкарал, ще да бъде на късмет. 5-2. За малко да вкарам още един гол. И край. Аз съм Уейн Руни и играя срещу някакъв хахо, който ме води с 1-0. Късмет. Така. Фък. Тук не можах да му се измъкна. Не! Така, имам гол. Имаш гол? Не! 2-0 за него. Играем до 7 гола. Така, успях да спася вратата. След това отново успях да я спася. И резултатът е равен. Резултатът ни е равен, защото е 4-3. Ако някой иска да знае с каква програма снимам... Но е тъба. Бандикам, ако не чухте. С Бандикам. Бандикам? Така. И Random Games. И той снима с Бандикам май. Да. Аз чак да снимам с друга, ама другите са много прецакани. Отначало снимахме с Action, но тя е много тъпа. Някаква буклучиска, дето обработва сигурно 5 часа 1%. Да, обработването става за 5 часа най-много, докато с Бандикама просто такова. Чакаш 5 минути, аре. Да. Все пак къде са 5 часа, къде са 5 минути. Има Резултатът е 6 на 5, успях да го обърна. Остава ми още един гол да вкарам и проклетникът ще загуби. И ето го гола, който трябваше да вкарам. И чао, това беше от мен. Чао. Абонирайте се за